Que se siga, graças a Bebet. То, Ицко ли е там? Ицко, да. Ела го видиш колко го приближават. Ага. На малко тръска така. Защото като се приближи и много трепере. Трябва от стойка. Ще взема с една стойка на камерата. Направо си е у нас. Нас мене ще бъдете. Само едно до окото се види, толкова си наблизо. Ту, мускаре. Как с баба Бойка. Ту, грозно бе. Ту, грозно бе. Ту, да, грозно. Цялото мъсно. О, не, баба. Не, не е близо обектива. Грозно си. Ще варим от масата, да варим от масата. Е, такова, човек. Дидо, мързи ли те да се върнеш да го снимаш? Да го снимаш. Искаш ли да вземеш камерата горе бързо да го снимаш? Ма тя къв ти... Затиснала се лава. Пец. Ще дой бърко. Пец.